Здравейте! В това видео ще ви покажа всичко, което трябва да знаете, за да четете свещите бързо и лесно. Ето какво ще покажем в това видео. Както винаги, ако искате повече видеа, по-често моля натиснете лайк бутона и се абонирайте за канала, за да мога да продължа да качвам още полезно съдържание. Сега, ето как всъщност се четат свещите. Зелените свещи са булиш, защото цената се е покачила през съответния период от време. Червените свещи са bearish, защото цената е паднала през съответния период от време. Тази правоъгълна зона е така нареченото тяло на свеща. Линиите, които са над и под тялото на свеща, са така наречените опашка или фитил. За зелените свещи отварянето на цената е долната крайна част на тялото, а затварянето на цената е горната крайна част на тялото на свеща. За червените свещи е обратното. Отварянето на цената е в горната крайна част на тялото, а затварянето е в долната. Горната опашка показва най-високата цена достигната през този времеви диапазон, а долната показва най-ниската цена достигната през същият времеви диапазон. Сега, какво точно показва размера на тялото на една свещ? Колкото е по-голямо тялото на една свещ, било то зелена или червена, показва, че цената е изминала по-голяма дистанция през този времеви диапазон. Колкото по-малко е тялото на една свещ, показва, че цената е изминала по-малка дистанция през съответния времеви диапазон. Сега, преди да покажа това на графиките, нека кажа защо свещите са важни да бъдат разбрани. Свещите разказват и отразяват история на това какво се случва между продавачи и купувачи, или по-просто казано, подредбата на свещите в съответния времеви диапазон показва точно какво се случва в момента с поръчките на купувачи и продавачи. Ние като трейдъри гледаме тази подредба и тяхното движение, за да можем да направим избор от коя страна да застанем, което още се разбира като price action. Сега, нека покажем как точно изглежда на графиката. Графиките с свещи са мощен инструмент за разбиране на пазарната активност и вземане на търговски решения. Всяка свещ представлява ценовото движение за определен период от време и предоставя информация за отварящата, затварящата, най-високата и най-ниската цена. Ето и пример как се четат бързо и лесно. Това тук е двойката, която гледаме. В този случай това е злато и долар. Това тук е нашият времеви диапазон, който гледаме, и в момента показва едно D, което се превежда за дневния времеви диапазон, или по-просто казано, всяка свещ, която виждате, репрезентира един ден движение на цената. Ако сменим на седмичния времеви диапазон, ще показва едно W и тогава всяка свещ ще показва една седмица движение на цената. Ако го сменим на едночасов времеви диапазон, ще показва едно хаш и тогава всяка една свещ ще показва един час движение на цената. Този бар отдолу показва дата и час. Ако вземете мишката и я сложите върху свеща, ще видите точкова линия, която се свързва с този бар, което показва датата, на която тази свещ се е развила. Или в конкретния пример това е понеделник, 18 ноември 2024 година. Ако преместите мишката една свещ надясно, ще видите един ден по-късно, който е вторник, 19 ноември 2024 година. Това е така, защото всяка свещ показва дневното движение на цената. Имаме и бар отдясно, който показва цената на двойката. Нека предположим, че искате да разберете цената, на която тази зелена свещ тук е отворила, като помните, че зелените свещи отварят на долната линия на тялото и затварят на горната линия на тялото. Затова, ако искате да разберете цената, на която е отворила златото в този ден, сложете мишката на долната линия на тялото и забележете как точковата линия се свързва с скалата на цената и показва на каква цена е отворило златото през този ден. Ако искате да разберете на каква цена е затворило златото в същия ден, просто слагате мишката на горната линия на тялото. Сега нека видим и опашките, които показват най-високата и най-ниската цена достигната през деня. Не забравяйте, че горната опашка показва най-високата, а долната най-ниската. Ако искате да видите най-високата достигната цена на златото през този ден, сложете мишката отгоре на горната опашка. Ако пък искате да видите най-ниската, сложете мишката на дъното на долната опашка. Същото важи и за червените свещи, като при тях разликата е в отварянето и затварянето на цената,
а именно, че отварянето на цената е в горната част на тялото, а затварянето в долната част на тялото е. Ако искате да видите на каква цена е отворила тази червена свещ, сложете мишката на горната линия на тялото. Искате да видите на каква цена е затоврила свещта, сложете мишката на долната линия на тялото. Ако пък искате да видите най-високата достигната цена при тази червена свещ, сложете мишката на горният край на опашката, а за най-ниската достигната цена сложете мишката на долния край на опашката. Надявам се, че съм бил полезен, като за следваща тема от поредицата образователни видеа съм предвидил да е маркет структурата или по-просто казано, как се чете подредбата на свещите, за да може да се определи кой е по-силен за момента, купувачи или продавачи. Не забравяйте да се абонирате и да харесате това видео, за да може да продължим с образователните видеа. Очакват ви още много изненади. Благодаря.